Здрасти! Мирон Крумов, който по принцип кара това. Сега обаче ще пробвам да карам това. Новия за България поне Ford Edge. Сега ще го покажа и ще разкажа набързо за него, но понеже не съм нарцис, обръщам камерата към него. Колана, кожен удобен, мигивка, изключително неочаквано ербек. Ето тук много интересен дисплей, шокеритетен, разбира се. Ето къде може да си държите билета от моловете, за да не го губите. Тук има място за цяла огромна бутилка, въпреки че не знам с каква бутилка ще пътува. Нека го подлакътника. Тук може да се скрие дори малко кученце. Отзад изглежда комфортно. Ето го столчето на моя малък плавник. Разбира се, много важен инструмент за всеки, който кара SUV. Тъмницейки. Spotify. Аз не съм най-високия шофьор, така че си приближавам седалката по-напред, за да мога с къщи кръчета да стигам педалите. Тук има три положения. Ето ги. Три положения на седалката могат различни да се запаметят, което е много добре, в случай че жена ви, например, е по-висока с една глава от вас и иска да е по-назад. Когато натисна старт-стоп, се придвижвам от елегантно напред. Друго, което искам да ви демонстрирам е, ще ви даха штрек. Сега по това време на годината няма голяма употреба, въпреки че ако грее слънце, не е нужно да пускаш отоплението вътре, защото става достатъчно приятна температура. Шиби даха имат две основни приложения. Едното е за да стърчат през него абитуриенти, а другото е да размахваш среден пръст, което разбира се не е препоръчително при моите размери, аз съм 60 кг, въпреки че тази кола ми придава известна допълнителна тежест. От тук се регулира седалката, както ви казах. Няма да я пипам, защото много добре съм си я нагласил. Ето тук светещ надпис Edge, да се види, че свети, което е много хубаво, защото хем не забравяш какъв модел е колата, хем Edge може да значи и ръб. Е го ръба. Тега. Много интересно за тази кола е, че багажника може да се отваря с подсечка. Какво имам предвид? Багажника е голям. Мисля, че тук може да спорят три трупа, както казваше Робърт Де Ниро в ония филм. Има извод 12 В за електричество. Тук ако го натисна, ето какво ще стане. Хоп! Ха! Чувай! Така. А! Ето къде е пожарогасителя и аптечката. А тук има още място за някакви неща. Примерно уреди за мъчение.
Зависи, нали, за какво ще използвате тази кола. Тя може за всичко. Натисна копченцето. Штрак. И се дърпам назад. Защото иначе това може би ще спре да се затваря. Аз по принцип съм не особено висок. И за една бройка нямаше да мога да си облягам тук лакът, което е много съществено. Особено когато караш кола автоматик. Защото едната ръчичка си почива, а другата и тя трябва малко да си почива. Тя ще включа спортния режим. Еми добре. Ето сега един състезател ще ме задмина отдясно. Може би има голям мерак да ме разгледа. Има предупреждение и за черен блъсък. Сега ще започне да ми свети червената лампа. Казвам всички тези неща. Ето, защото съм твърде близо до тази кола отпред. Винаги си твърде близо, ако караш за пернички номер. Гледка, през ще ви дах. Имам ли това? В общи линии мисля, че колата има абсолютно всичко, което е необходимо да има кола от такъв клас. Мисля, че за размерите си колата е доста маневрена, има хубава видимост във всички страни и през шибидаха, разбира се. Усещането е точно такова, каквото ми харесва на мене. Не е твърде меко, не се клати като каляска да хващаш морска болест. Достатъчно твърдо, за да усещаш пътя, но пък да не ти друса. С една дума, според мен колата си заслужава за всички фенове на Форд, а дори да не сте фенове на Форд, може да станете. Аз се връщам на моето си, защото има само един недостатък. Не влиза в гаража. Паш си гарам фокусът.